Има такъв народ, работи върху 3 основни насоки в Семейния кодекс. На първо място, възможност съда да определи споделено родителство и по исков ред, или когато роднините са в една съдебна война, при доказан родителски капацитет, че двамата родители разполагат с наистина достатъчен родителски капацитет, съдът едностранно да може да определи споделено родителство. Споделено родителство не означава 50 на 50. И то не е задължително. Съда го решава на базата на всички факти и доказателства, събрани в едно производство. А какво означава? Споделено родителство означава взимане на важните решения по отношение на отглеждане на детето. Това са здравеопазване, образование, както и много други решения, които са от съществено значение за детето. За живота на детето. Точно така. Това не означава 50 на 50. Вие може да имате споделено родителство при 60 на 40. Няма такава закономерност. Никъде в законопроекта не има такъв народ. Не пише 50 на 50. Няма просто такова нещо. Следващата тема, съображение на определена група хора, е, че това е задължително. Въобще не е задължително. Съда само определя дали родителите имат достатъчно родителски капацитет, че да определи съда с едно свое решение едно споделено родителство. На второ място, мерки срещу родителско отчуждение. Това е изключително тежък синдром за българските деца към настоящия момент. И това е свързано с неизпълнение на съдебни решения. Към настоящия момент ние може да имаме определение за привременни мерки или решения, с който се определя режим на лични контакти на другия родител, който не упражнява правата. И той не се спазва. Няма ЧСИ в България, което да изведе детето дома на другия родител. Няма полиция, която да може да ти помогне в конкретния случай. Темата е изключително чувствителна. Аз разбирам колегите, представители на ЧСИ и представителите на полиция, защото това е изключително чувствителен казус. Обаче трябва да има мерки срещу това родителско отчуждение и за спазване на съдебни решения. Това предлага Има такъв народ. Споделено родителство по исков ред, възможност за споделено родителство. Мерки срещу родителско отчуждение и реално спазване на съдебните решения. Този закон не е закон на майката, не е закон на таткото. Това е закон за децата, за българските деца, за да могат те да са щастливи, да имат двама родители и да имат контакт с двама родители. Когато някой каже, защо ви ограничавате издръжката, ако не се изпълнява съдебно решение, това нали е изконно право на детето? Аз ще кажа, а не е ли изконно право на детето да има контакти с мама и с тати и да вижда и двамата си родители? Ето това всъщност защитава Има такъв народ. Защитава една нормалност, защитава един консерватизъм, защитава едно разрешение на един голям проблем, който касае десетки хиляди български граждани, деца.